Здравейте, умни! Добре дошли в канала ми. Аз съм Ади и това е вашата прогноза за лятото. Какво да очаквате в общ план? Какви събития ви предстоят? Каква ще бъде енергията през летните месеци? Юни, юли и август. Ако сте се абонирали за канала ми, но желаете да получавате известия първи, когато кача клип, можете да натиснете камбанката с всички известия. Така, изтеглила съм една карта от големите аркани, за да видим коя ще бъде основната тема, която ще ви вълнува през лятото. И ще допълвам така с няколко карти. Да видим влюбените. Ще бъдат така като основна тема през лятото. Какво индикира тази карта? Понякога индикира избор, който трябва да бъде направен, понякога да се свържеш с любимия си човек. Тук имаме две жени и един мъж. Едната жена е циганка, която гледа на ръка на мъжа и до него най-вероятно е неговата възлюбена, така че това може би означава съдбоносна любов. И понякога и бизнес, който се разраства, комуникация, срещи. Да видим какво всъщност се изразява тази карта за вас. Така, имаме две дворцови карти от боя мечове. Рицар на мечовете доста често индикира, когато сме много бързи, сприхави, когато искаме на всяка цена нещата да се случат. Тук има движение, тук има много такава бърза енергия, но тук имаме кентавър, половин човек, половин така кон. Който се опитва да бутне и да влезе през вратата с много усилия. Тук има доста силна мускулатура, така че най-вероятно става за човек, който е под въздушната стихия, под знака на въздушната стихия, водолей, везни или близнаци. Това е човек, който е много силен, много харизматичен. Но може би е подвластен на така, животинското в себе си. Има много силна тук сексуална енергия. С дама меч това е жена, която е също под въздушната стихия. Водолей, близнаци и везни. И тук с четворка пентакли става въпрос за някакво препятствие. Жената се опитва да се напъха в тази малка врата, но тя е прекалено голяма за нея, така че има един така зид, който тя много лесно може да види самата картинка зад зида, но се сякаш фокусира върху тази малка врата, която не е за нея. Тоест, ми се струва тук, че ще се взирате в нещо, което не е за вас. Сякаш не виждате изцяло картинката. Просто е под носа ви, но нещото, което искате така да се случи, но няма да видите изцяло ситуацията. Тук е възможно жена, която не е много добро намерена към вас. Да се яви, възможно е да става тук въпрос за така, наистина за някакъв триъгълник от сорта на любовен триъгълник. Тук са намесени хора, има много така комуникация, активна комуникация, много говорене, много писане в социалните мрежи, срещи ще имате през лятото. Да видим какво ще каже другата колода. И при вас се падна тази карта и една друга, че както при козирозите. Имате много, мисля, че при тях се паднаха тези две карти. Интересно. Тук и при вас може би имате нещо общо с козирозите.
И при вас има едно натрупване на много напрежение и на голяма тежест, голямо бреме. Ситуация, в която вече много ви тежи, може би се трупа от много време и вие решавате да напуснете ситуацията. Тук има много тежест. Понякога, когато става въпрос за работа, става въпрос, че ви товарят като магаре буквално. С кулата нещо ще се срути, ще има промяна, ще има трансформация, ще има раздели. Ако имате някакви отношения, нестабилни отношения с вашия партньор, това нещо ще се промени, ще се разруши самата връзка. Тук ще има трансформация, имаме пеперуди, имаме светкавица, просветляване на ситуацията през летните месеци. Явно много търпите и вие в някои отношения или в работата. Но така и пада се и колесницата, което става просто, че ще се променят нещата, че вече вие взимате контрол над ситуацията, ще има промяна, движение напред. Успех и ще се задвижат нещата при вас. Тук има много движение, има много промени, много интензивен период ми се струва при вас, Овни. Възможно много от вас буквално да пътуват или да хванат живота си в ръце, да напуснат ситуация, да си тръгнат просто от неработеща връзка или така от някакъв триъгълник любовен. Тук има една недоволна жена, тук дама меч, в принцип, когато става въпрос за любов, не е в най-силната си позиция. И буквално възможно е, ако става въпрос за работа, да ви изваря душата. Буквално ми се струва, че ще ви изварят душата и ще ви стопят лагерите от работа, но може би се напъхвате някъде, където не ви е мястото. И е възможно там да има някакви скандали, изяснявания, конфликти, но ще има изясняване, ще има разговори и вие ще решите да си тръгнете и да вземете нещата в свои ръце. Това виждам за вас, Овни, през лятото. Пожелавам ви прекрасно лято и ще се видим много скоро в следващ клип.